За втора година електронната система на Гаранционния фонд се срина и спря за няколко часа сключването на задължителната гражданска отговорност. Причината е софтуерен проблем в самата система, която отчита регистрираните застраховки. Сривът вече е отстранен и застрахователните полици се издават безпрепятствено. В първия работен ден преди края на годината хиляди българи отново се отправиха към застрахователите, за да подновят полицата си гражданска отговорност. Поради големия брой клиенти, системата на Гаранционния фонд блокира около 11:30 вчера преди обяд. Това спря издаването на застраховките почти до края на работния ден. Когато Гаранционния фонд не работи, ние нямаме достъп през застрахователите до Гаранционния фонд и самите застрахователи нямат достъп до Гаранционния фонд, за да могат да генерират номерата на полиците и да издадат тази електронна полица. От фонда обясниха, че системата им не е отказала, защото е била претоварена. Софтуерни и комуникационни проблеми са довели до вчерашните затруднения. Самата система има капацитет да обработва и повече заявки. Системите на някои застрахователи обработват по-бавно заявките, които ги правят самите те, и по този начин системата се задръства. Не може да ги обработят. Се получават така наречените опашки. Днес опашки се образуваха и при застрахователите, защото голяма част от клиентите вчера не бяха обслужени. Една голяма част за днес, другите в оставащите там до 19 часа работихме, за да можем да ги обслужим. Проблема на те, които пътуват. Който тръгва и няма гражданска, трябва някъде да се я търси. За да се избегнат още проблеми, брокерите и застрахователите увериха, че ще имат дежурни офиси и на празниците.